Здравейте, приятели! Фолклорна трапеза започна. Аз съм Таня Георгиева. Днес ще ви предложим разходка до село Козаревец. То се намира в района на община Лясковец. През септември пътувахме до там, за да заснемем за вас превърналия се вече в традиция празник на кокошата чорба. Събитието беше организирано от читалището в Козаревец, местния пенсионерски клуб и кметството с подкрепата на община Лясковец. Участниците бяха стотици от 2 до 86 годишна възраст. В 15 казана бяха сварени около 750 литра супа, уверявам ви. Района на събитието беше изпълнен с приятни аромати на домашна чорба, зеленчуци и подправки. Домакините нагостиха гостите и с вкусни мекици, а съпътстващата музикална програма допълнително повдигаше настроението на всички присъстващи. Истински празник! Заповядайте с нас! Изживяването си заслужава. Здравейте, честит празник! Кажете ни как се казвате? Здравя, казвам се Стефка Пенева Янакиева от село Козаревец, община Лясковец. Вие се славите като най-добрите кулинари на кокоша чорба? Ами изглежда, след като са преценили хората, че сме най-добри, значи ние сме тук едно кулинарно звено, където навсякъде се представяме добре и получаваме награди. От колко часа запалихте тая сутрин огъня? 7 часа. 7 часа, всичкото беше надробено, нагласено, звеното бързо реагирани и така. Колко кокошки използвахте за и изобщо какви продукти слагате в тая чорбата, е толкова вкусна? Казана има 3, татък има 2. И ние двете са щастливи кокошки и тук са такива. Да. Само такива ли отглеждате в Козаревец? Ами такива, даже и за стройката от яйцата и от щастливи кокошки. Да. Това значи е тайната за най-вкусната чорба. Да. А ми кажете, от каква кокошка става най-вкусна чорба, освен щастлива? Червена, бяла или черна? Ами, според мен е от червена. И защо? Ами, я да знам, защото поначало повечето хора червени кокошки отглеждаме тук на село. Честит празник на кокошата чорба, освен 2 казана, виждам, че сте по които готвите чорбата, виждам, че сте подредили една много интересна суфра с интересни ястия и не само на нея. Бих искала да спрете вниманието на нашите зрители на карвинга. Какво сте направила, как сте го направила? Малко повече за това изкуство. Благодаря. Ами, нашия празник по принцип е в рамките на празниците на карвинга и затова гледам всяка година по нещичко, така, макар и дребно, да подготвя. Просто ми харесва, сама съм се учила, видях една госпожа от Пловдив, гостуваше в Лясковец първата година, когато правихме карвинга и гледах как тя работи. Върнах се вкъщи и реших да пробвам и получи се. И всяка година по-малко, така, подготвям нещичко. Работя с обикновени инструменти, нямам професионални инструменти, но малко по-трудно, но се получава. С какви инструменти се прави това изкуство? Ами различни видове ножови и други, так, като лопатки, такива тънички, дребнички. По-тънки ножови, по-дебели, по-широки, зависимо от това какво се работи. А тук е тиква и? Това е тиква и това е тиква, това е от ряпа и морков. Колко време ви бе необходимо да изработите това красиво нещо? Вчера след обяд работих. Тъй като не работя редовно от година на година, малко бавно стават нещата, защото нямам бързината опита. Но ги съхранявате, защото е грехота да изядеш такова произведение на изкуството? Може да се съхрани, защото то до края на празника ще бъде увяхнало. Не може да се съхрани. Трябва да се изяде. Ами те е сурова тиквата, ако някой реши да си я подготви, да си я пече, може да. Предали ли сте на някой това изкуство? Ами внучката ми, тя по принцип така допада и рисуването и миналата година в Лясковец, като бяхме на празника на карвинга, тя се включи, направи там нещичко малко. Допада и тя, може да, ако реши, може да
да се занимава. Но... Тук виждам, че и други интересни неща, да ни представите какво има на трапезата. Ами аз не мога да ви кажа кое на кого няма сложени табелки, но по принцип винаги подготвим и различни видови ястия от българската кухня, за да можем да представим на хората все пак. Гледам и всяка година да бъде нещо по-различно, да не се повтаряме. И питката ни е задължителна на трапезата, баницата, което е, нали, типично българско ястие. Иначе всеки се включва с каквото може, по-малко, кой каквото умее. Здравейте, момичета! Кажете ми, как се казвате, откъде сте, кои сте? Културен клуб на пенсионера град Лясковец, председател госпожа Благоева и общински председател Калина Цацова. Това са моите дружки, с които сме приготвили тази супа. Айде сега да ни разкажете тази супа, какво има в нея. Най-напред сваряваме пилетата, обезкостяваме ги, нарязваме ги на парченцата. Ние, специално нашия клуб, за пръшката си я правим, запръжваме се лука, чушки, морковчета. Ние домати не слагаме. Малко сме градски. Ляскови домати не слагаме. Ами това е и бульончета, подправки. Тук има една друга подправка, която лично аз съм я сложила, но няма да я кажа. Тя съм я заимствала от Ловешкия край. Тук по нашия край ние слагаме, но аз съм я възприела. Много е хубава, дискретно, разбира се, от нея. Ами накрая фиденцето ще подбъркаме с повечко яйчеца, магданоз и друго няма. Много старание, много любов и дано да се хареса. Приветствам организаторите на това мероприятие. Ние участваме за 11-ти път от самото начало. Освен, че готвим супа и после ще ни видите на сцената и ще пеем. Така че надяваме се да се възприемем добре на публиката, на всички гости и дано да се харесаме и да омаеме журито. Ами надявам се, защото виждам, че конкуренцията е доста голяма. Голяма конкуренция, много голяма конкуренция, но колкото толкова. Честит празник, добре дошли в Козаревец. Представете се, кои сте и откъде сте? Благодаря, от Кесарево сме. Аз се казвам Райна Маркова, тя Иванка Илиева. Вие участвате за кой път на празника? Съме вече за четвърти път в празника. И с какво ще изненадате журито този път? Ами, трябва да го изненадаме, защото два пъти сме излязли, един път на трето място, втория път на второ. Сега трябва да имаме и на крачка напред. Ми кажете тогава каква е тайната на вашата чорба, защото домакините се славят като най-добрите готвачи на кокоша чорба. Я да видим вашата рецепта. Нашата рецепта е, ние се носим всичко сурово. Кокошките тук си ги нарязваме, надробяваме, измиваме си ги, слагаме си водата, като заври пускаме месото вътре, след това го припенваме. И след това наливаме мазнинката малко, като поври, слагаме пресни зеленчуци от градината от Къснати, лук. Директно набрани. Да, директно набрани, лук също слагаме. И след това, като поври, слагаме фидето и накрая застройката. Всичко е домашно. Да. Всичко е домашно, да. От каква кокошка става най-вкусната чорба? От домашна кокошка. Ама бяла, черна или червена? Черна. Да. Защо? Защото е цвета по-хубав и самата супа става по-хубав. От кого знаете тази рецепта за готвене на такава чорба? Ами защото ние дълги години се готвим с нея. От по-възрастните, да. Майки, баби. И сега вече трябва да предаваме опита си на по-младото поколение. Честит празник, добре дошли на празника на кокошата чорба в Козаревец. Как се казвате, откъде сте? Благодарим ви, Иван Петров се казвам, от село Стрелец, Горнооряховска община. За четвърти път участваме в този празник и приготвяме кокоша чорба от бабите от времето още. А това е вашия помощник? Това е нашият помощник, учи се, много добър готвач той. Как се казва и на колко е години? Юлия Савино Хаджиев на 11. Добре, кажете сега каква е тайната на вашата чорба. Щом за четвърти път сте тук, значи имате стимул да участвате.
Ами тайната първо, голяма и тлъста кокошка трябва да има. След това и подправките зависят. Трябва да се застрои добре чорбата и накрая с хубава ракийца и чорбица. Нетрадиционно е мъж да готви, но пък мъжете се славят като по-добрите кулинари. Вие от кого научихте рецептата и защо имате така афинитет към готвенето? Аз много отдавна готвя и ми е любимо занимание. Баба ми ме е учила, тя много добра готвачка беше и такива стари, по-стари рецепти ги изпълняваме и правиме ги. И освен кокошката, тлъстата, какво друго има като количество? Дай да попитаме младежа дали знае. Той само слага, той е помощник готвач. Добре, кажете ви. Картофи за консистенцията, чубрица, подправки, черпипер, пиперка, там други класически подправки и тлъстия бульон от чорбата се налива. Накрая застройката е много важно. И ние имаме един обичай, малко олио кипваме да църкне накрая чорбата с олиото. Това ли е тайната на вашата? Да, това е тайната. Великолепна чорба. От каква кокошка, освен тлъста, става хубавата чорба? От домашната кокошка най-хубава чорба, иначе и от купена може, ама те са по-постни. Здравейте, честит празник, добре дошли в Козаревец. Как се казвате и откъде сте? Представете вашия щанд. Благодаря, честит празник и на вас. Ние сме от село Балканци, община Стражица. Шести щанд сме. Кокоша турба готвим. Казвам се Иванка Петкова. Обичайни на нас, на село, от домашна кокошка да се сварим чорбичка. Запържаме парченцата, слагаме моркова да стане червен, но парченцата, слагаме горещата водичка, завира, слагаме олио и след това, като помекнат парченцата, слагаме още морков, лук, чушка и оставяме да ври. Като мекнат хубаво парченцата, посоляваме, като посолим, но с лука слагаме олиото. И като го посолим вече, след това чакаме пак да се досвари, слагаме фидето, клоква фидето, слагаме след фидето доматито, магданоз, льощян, бусиля, кой каквито подправки иска, чубрица, черпипер, лимонтузо, люта чушка и застройваме с яйце, брашанце и кисело мляко. Да, варена ли е застройката или сурова? Как я правите? Не, сурова е в горещата супа, тя се попарва и става много вкусно, много хубаво. За коя поредна година участвате на празника? Втора година участваме в Козаревец. И какви са ви впечатленията? Много са добри, много е хубаво, много е приятно. Срещаме се в пенсионерски клуби, коментираме си, сменяме си кой какво е извършил през годината, рождени дни, празници, екскурзии, предавания, празника на Стражица ходихме на 15-ти, там на концерт ходихме. А рецепти разменяте ли си? И рецепти разменяме, и рождените дни, кой как ги празнува, питаме и се ги празнуваме. Въобще, пенсионерския клуб е отворен със сърце за всички и с весели програми. Особено на 2 август голяма програма правихме в нашето село с песни, с децата играха игри, сценки. Всички се смаяха с нашата програма и много хора бяха. Представете се, как се казвате, откъде сте? Казвам се Иван Прокопов от село Камен, община Стражица. По моя скромна преценка, вашата шатра е най-богато подредената. Преди да ни кажете какво има тук на трапезата, нека да започнем от най-важното, за което сме тук, кокошата чорба. Да, ние сме се приготвили и участваме като отбор, нали, в приготвянето на кокоша чорба. Нашия отбор се казва Пъстра кокошка, под номер 8 сме. И надяваме се да успеем и да победим. Кажете каква е тайната на вашата рецепта, защото до тук всички казаха, че са най-добрите готвачи на кокоша чорба.
Еми основното е, нали, домашната кокошка преди всичко, наблягаме на нея и вече много важен фактор при приготвянето на вкусна чорба е подправките, разбира се. Какви са тайните подправки за вашата? Значи те си остават запазена марка, естествено, но основно, нали, се слага чубричка, лук, червена чушчица. Честит празник на кокошата чорба! Добре дошли в Козаревец! Как се казвате и откъде сте? Представете се! Аз се казвам Мелиса Ахмедова, съм от село Драгижево. Аз се казвам Пенка Дончева, също от село Драгижево. Аз съм Милиан Цветков от село Драгижево. Аз съм Павлин Коев от село Драгижево. Вие сте една младежки кулинарен отбор сте. Това е малко, то не е нетрадиционно, но е похвално. Кажете ни за коя година се явявате на конкурса и какво включва като продукти вашата чорба. Ами, ние сме редовни посетители на този конкурс. Вече не знам колко години. Седма година се явяваме тук. И така, чорбата ни има подправки, най-различни и така. Разбира се, първо кокошка. Да. Бяла, черна, червена, щастлива, каква кокошка има в казана? Щастлива. Все пак ние готвим. Изглежда вече е нещастна, но все пак да ми кажете малко повече за вас, как така млади хора сте, виждам, кажете на колко години сте, да мобилизирате, да провокирате и другите младежи да започнат като вас. Ами аз съм на 13 и имаме като групичка в читалището и правим най-различни неща, ходим на фестивали, на конкурси, насам натам, да. И кой запали това желание да готвите? Вие ли? Не, те имат принос от родителите също. Честит празник! Добре дошли на празника на кокошата чорба в Козаревец. Как се казват и откъде сте? Благодаря. Добър дял съм. Казвам се Атанаса Куруджукова. На 70 години. Не са навършени. Представяте пенсионерски клуб? Пенсионерски клуб и читалището представяме, защото ни сме и на двете места, фолклорна група сме, пейми, готвим, но сега този път сме малко и не сме представили никакви тестяни изделия, да ги кажем, сладки питки. Това правим и сме известни с тия кулинарии. И тази година пристъпихме само за пилешката чорба. То е най-важното. Кокошата чорба, тук в Козаревец вече за пети път може би се празнува. В Добри дял си правим и ни празник. Сега вече имаме други празник, картофения на картофа, който ще бъде след един месец. Заповядайте, там ще бъде нещо голямо. Голяма кулинария, ще бъде всичко направено от картоф. Сладко, солено, кисело, кой каквото иска. Добре, кажете ни сега за кокошата чорба. Какво ви връща на този празник? Защо идвате за поредна година? Кокошата чорба, това е едно, може би, как да кажа, едно ястие, което е във всяка българска къща. Няма значение кога ще бъде, дали лято, дали пролет. По всяко едно време на годината тя се готви. Той е, може би, едно най-любимото ядене на всички българи. Пилешката чорба, кокоша чорба, пилешка чорба, кой както искате. Защото през лятото се готви пилешка чорба. Есента, през зимата се готви вече от пител, от кокошка. И това са най-хубавите супи. На времето са ги правили по-постни, с течение на поколенията, вече измисляме все нови и нови рецепти, с застройки, с разни пикантини, с разни други подправки. И всеки се старае да направи нещо много хубаво, много по-известно. И не сега се постарахме нещо малко по-така от няколкото рецепти, скълъпихме на рецепта. И каква е вашата рецепта, за да претендирате, че вашата е най-вкусна? Ами вижте какво, нашата рецепта сега сложихме картофки. Направихме запръшка, лук, моркови, ги запържихме с краве масло и малко олио.
След това направихме за пръчка брашънце, пак с крави масло и олио. И най-накрая подбъркахме с яйце, мляко, кисело мляко и лимонина киселина. Всеки слага, за да не се прибие, дето му казва, да не се пресече яйцето. В някои случаи белтъците не се слагат, само жълтъците слагат, но не сложихме и белтъци, и жълтъци. Предполагам, че няма да направим този гаф, да пресечем жълтъка. Нос, целина, няколко скелитки чесън и червена чушка, зелена чушка и накрая имаме и лютива червена чушка, която да даде фасадата на чорбата. Предполагам, че всичко това е от вашите градини. Да, всичко това е био, модерно, дето казано. Всичко ние сме си го произвели. Честит празники на вас! Казвам се Иван Прокопов от село Камен, община Стражица. Участвам и като отбор Пъстра кокошка Камен. Надяваме се да успеем и да спечелим поне едно от призовите места. Ами аз ви го пожелавам, макар че ще бъде много трудно, тъй като всички до тук казаха, конкуренцията е голяма и всички казват, че готвят най-вкусната чорба. Вашата каква тайна има? Ми вече там ще дадем възможност на журито то да прецени и надявам се да излъчи най-добрия кулинар и готвач. Каква е рецептата на вашата чорба? Значи, тайната на рецептата е предимно за този случай е пъстрата кокошчица, домашна предимно. Нали? И вече основно е подправките. За самата чорба, кокошата чорба вече изисква доста подправки, магданоз, черен пипер, мащерка, целинка, фиденци и вече застройки яйца, брашно. Значи според вас от пъстра кокошка става най-вкусната чорба? Според нас, според нашия отбор, от пъстрата кокошка става най-вкусната чорба. Виждам, че сте наредили изключително богата трапеза на вашия щанд. Както на времето българите всичко са имали в дома си и са го добивали с труда си. Може ли да ни кажете с няколко думи какво има на вашата трапеза? Ние сме заложили основно на българската традиционна кухня, нали, печена тиква, вече лучена яхния. И питки, маджун, много. Ръчел, много са. И постара се целият отбор и приготвиха всички тия неща. Надяваме се да се оцени от журито и всички останали присъстващи тук да вкусят, да опитат. Коя е най-местната рецепта, която бихте искали да споделите с зрителите на фолклорна трапеза? Нещо, което традиционно се прави във вашето село? В нашото село се готвят много местни, нали, много местни произведения, се изготвят кулинарни. Нали, зависи от според сезона, нали, са и тия рецепти. Най-често какво слагате на трапеза? Да, винен кебаб, таз кебаб. Това основно това залагам и вече чорбите, вече те са за предястие. Значи, освен кокошки, имате и други видове меса от животни. Да, да, по Коляда, естествено, наблягам и на свинските специалитети. Добре дошли в Козаревец на празника на кокошата чорба. Представете се, как се казват и откъде сте? Аз съм Живка Андреева Стоименова от град Лясковец, клуб Мазнинска чешмичка. Ръководителка съм на певческата група. Това е? Аз се казвам Елена Инчева Стоянова, съм от клуб Мазнинска чешмичка. Готвачката на супата. Току-що видяхме, че опитахте, вече е готова. Вкусна ли е? Много вкусна, липсва ракийката само и като се свършим тук, отиваме си в клуба, салатката, ракийката, чорбичката, майсторката на първа линия ще я сложим и всичко ще бъде много хубаво. За коя поредна година участвате? Ние много години, 5-6 години сме. От как сме в клуба? От как е въведено вече празника на кокошата чорба? Ние винаги празнуваме. Винаги сме на линия тук в Козаревец. Как я приготвяте вие? Кажи, как я приготвяш? Първо сварявам месото, обезкостявам го и след това, като заври соса наново,
слагам лука, слагам фидето, слагам малко домати и чер пипер, подправки, жожен и магданоз слагам вътре. И накрая застройваме с яйца, лимон, тузо и... Кого я знаете тази рецепта? Тази рецепта я знае още от моята майка. При дома, както си ни се е готвили, ние по-селски, на цяло масларево съм, както си се е готвили на времето, тъй си е продължавам да се е готви и до сега. От едно време старите хора казват, че пилешката кокошта чорба била лековита, такава ли е? Ами да, особено с домашна кокошка няма грешка. И каква кокошка сготвихте? Ами домашна кокошка съм заклала. Ама бяла, черна, червена? Не беше. Просто оранжева, ни червена ми е светла такава. Те ли са най-вкусните? Ами за сега те са, защото тях се отглеждам в къщи. Всичките кокошките са хубави. Аз съм по мръвката. Ние сме съседни села двете. И тя от Масларево, аз съм от Павел родом. И обичаме хубави супи да правим. Застройки, всичко. Добре дошли в Козаревец на празника на кокошата чорба. Представете ни вашия отбор. Как се казвате вие и откъде сте? Ние сме от клуб на пенсионера Вяра, село Драгижава. Тук на място посещаваме всяка поредна година и сме за седми път на това великолепно празненство. Много се радвам, че нашите членове се отзовават. И тая трапеза, която е приготвена, е от сръчните ръце на наши членки в състава ни. Ентусиазма не ги напуска. Тяхния ритъм е неугастващ, желанието за изяви също. И сега имаме представени погача, традиционно за българската кухня. Без хляб не може никоя трапеза. Сладка баница от сръчните ръце на наша членка Христинка Петкова. А всички други творения, претворили пилето и кокошката, яйцето, са дейност на сръчните ръце на нашата членка Цветанка Костова, която се е потрудила много. Аранжировка, всичко е нейно, за което и благодаря. Благодаря и на организаторите, защото ни събират да можем да споделим опита, защото докато е жив човек, все има какво да научи и съм възхитена от прекрасните щандове. Благодаря! Живи и здрави и ви да бъдете и да се видим на екрана. В Жулюница имахме първа награда за аранжиране на щанд, за което сме много доволни и благодарим. И на вас пожелавам много здраве, много щастие и успехи в професията ви. Благодарим, но да ни кажете за вашата чорба, каква е рецептата, как я приготвихте? Нашата чорба е от домашна кокошка. И варим я в големия казан, обезкостяваме, след това слагаме различни видове подправки. Чубрица, чер пипер, мащерка, риган. За овкусяването, за допълнителната плътност, застройваме с яйца и прясно мляко. Фиденце за гъстота, за консистенция и оригиналните постоянни подправки. Черен пипер, лимон тузо. Естествено и без меродията не може, защото тя подхожда абсолютно на всякакво ястие. И така да се надяваме, че добре сме се справили и благодарим още един път. Журито ще каже как сте се справили. Надяваме се и ви пожелаваме да ви оцени по достоинство. Благодарим. Няма да е лека работата на журито, защото всеки със своите вкусови умения и на такива форми се показват богата палитра от разнообразие.
Телевизията ни се отзова на вашия зов за помощ, все пак за нашите зрители. Как се казват, откъде сте и защо призовавате за помощ на празника на кокошата чорба? Ние сме от Джулюница. Имаме едно сираче тук, пиленци, баща му и майка му са в казана. И по едно питаче, нали, който реши да му купим храничка. До година то ще скочи вътре. Как се казвате? Вие представете вашия отбор. Аз съм Тодорка Илиева от Джулюница, пенсионерски клуб и читалище Джулюница. Работим съвместно и участвам и в празника на Козаревец. Какво включва вашето представяне? Виждам много така тематично подредена трапеза. Ами нашето представяне, първото е супата, нали, кокошата чорба, нали, което си е оригинал. И тук баничка, всичко, нали, приготвено пилешко. Пиленци, баничка, нали, с яйчица, с това са нова. Други пиленца и тук, младички такива. И това. Често ли си приготвяте такива ястия от пиле? Ами честичко. Преди седмица в Джулюница имахме празник, пак готвихме кокоши чорба, нахранихме 150 човека, а днеска за 50. Значи, пък има много днеска тук. Вие, значи, отглеждате тлъсти кокошчици? Ами да, много са тлъсти, много са хубави, даже може да си хапнете. Какви са, бели, червени, шарени? Бели, чисто бели. От тях ли става най-вкусната чорба? Ами естествено. Кажете вашата рецепта за приготвянето ви. Ами, нашата рецепта, основата, месото. Хубаво пиленце, изкиснато, измито, изчистено. После доматки, морковчи, лучиц, фиденци, поправки, черен пипер, чубричка, това нова яйчеца, кисело млеко. От всичко помалко и става лукс. Най-слънчевите с най-големия казан, домакини отново. Честит празник! Благодаря! Представете се как се казвате и какво има на вашия щанд и в казана. А в казана и цяло домашни кокошки има, 100 литров е казана. Аз съм Дерина Мариана, това е кметския казан, с помощта на хора от читалището. Какво приготвяте? Колко броя пилета? Въобще всичко ни разкажете. Тайната каква е? Тайната е, че е приготвена с много любов. Кокошките са 6. Друго какво? Подправките? Тайна. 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 Трябва да се опита, за да се оцени. Да, дано да ви хареса. Представете ни какво има тематично на вашия щанд. Ами на щанда има питка, приготвена от Марианка, два вида сладкиши, баница, пингвини, пиле, кокошка с пиленца, каймянки. Все тематични неща. И всичко домашно приготвено. Да. Всичкото е домашно приготвено с домашни продукти. Придържаме се към темата. Вие като домакини естествено участвате за пореден път от началото. Ами лично ние за първи път приготвяме чорбата, ние сме от организаторите, но тази година решихме да участваме ние, защото до сега кмета, който почина, той приготвяше чорбата, сега решихме да помогнем на... Поехте щафетата. Да. Днес, уважаеми телевизионни приятели, станахте свидетели на тазгодишното издание на празника на кокошата чорба в село Козаревец. Ето и резултатите от кулинарната надпревара. Първо място в конкурса за най-вкусна кокоша чорба спечели групата от село Асеново Стражишко. За втора награда журито определи чорбата на представителите на Кесарево. Третата награда бе отсъдена за младежите от Драгижево. Победителите получиха купи, плакети и грамоти, а всички останали участници – поощрителни награди, грамоти за участие и признание за принос в развитието на кулинарния фестивал. Представителите на читалище Възпитател 1896 от село Камен спечелиха таз годишния приз за най-атрактивно подреден етноштанд, както и специалната награда на кмета домакин за цялостно представяне
и още. Главният шеф готвач на състезателите от Камен Иван Прокопов бе признат за най-атрактивен готвач. Наградите на победителите връчиха кметът на община Лясковеца доктор Ивелина Гецова и кмета на Козаревец Красимира Колева. Уважаеми телевизионни приятели, фолклорна трапеза продължава с рубриката Етно находка. В следващите минути ще ви представим групата за автентичен фолклор към Народно читалище Възраждане 1941 година, село Одринци, община Добричка, с ръководител Жана Стоянова. Съставът е уникален с репертуара си. Историята на самото село също е изключително интересна. Препоръчвам да видите и чуете всичко, което екипът ни подготви за излъчване. Записите и на песните, и на интервютата са от тази годишното издание на Черноморски събор Еврофолк. Научил се добри, добро да ходи, аби да продава, аби я мурлуци, де мобил конака, бъргю взял бойкини, бойка гори ме, Бойка добрый дума, жанам бати добрый, шали дама земли, шили сашегуваш. Добрый бойка дума, жанам больче цели, как вашего бойки, покачил сам бойки. 200-300 гроша, фистан дати купя, Феста на снагата, чумбер на главата, Колан да ти купя, колан на кращето, Чехли да ти купя, чехли на краката. Тодоровата стара майчица, тя си Тодора, рано будеше. Вставай, вставай, синко Тодоре, твойте другари прягат отиват, твойте другари прягат отиват, а твойте синко брези би воли, а твойте синко брези би воли, ба в гора седят и тебе чакат, Тодор майка. Ще да мина през кара орман, ще да извязат кара орманки, ще да извязат кара орманки, все млади моми, ще да викат през глазя, глазя, на тая мома, коя го люби, на тая Моля да се представите. Казвам се Галина Андонова и съм от една година две председател на Народно читалище Възраждане 1941 година, село Одринци, община Добричка. Ръководя групата твърде отскоро. Художествен ръководител е Жана Стоянова, която в момента отсъства. Така, кога е създаден този състав и с каква идея? Групата е създадена през 1964 година и никога не е прекъсвала своята дейност, въпреки малките мащаби на селцето. Създадена е с идеята да се съхранява българското, да се поддържат традициите. Песните са автентични, характерни за Добруджа. Обикновено ги набавяме от така наречената ракла на баба, от възрастни баби, наши майки и така в годините предаваме на поколението, като отначало групата е започнала с около 20-25 човека. В годините, разбира се, има текучество.
Към момента в групата са 12 жени, като една от тях е от 1964 година, Стоянка Маркова. Тя предава така своя богат опит на идващото поколение. Имате ли представа колко песни сте събрали вече? Като количество доста са, но не мога да кажа колко. Гледаме да са разнообразни, наистина автентични за Добружа. А костюмите? Костюмите, ризата и сукманите са спечелени от проект преди 2-3 години. Кърпите белите ги направихме миналата година, а челниците са ръчна изработка от самите жени. И много се гордеем с нашите носи, защото те са си наши, те предават българското и прославят Добружа в различни участия, като, нали, мога да спомена накратко, в международните фестивали в Дорково, в празник на носията и в Раднево сме участвали, в около Добружа и в Тошево, и в Тетевен, и в Крушари. Задължително всяка година участваме в песни и танци на Слънчева Добружа в село Дебрене. Това е празника на община Добричка. Оттам съответно вече два пъти сме се класирали за участие в Копривщица през 2010 и 2015 година. И отбелязваме местните празници задължително в селото. Просто поддържаме българския дух. А какви празници отбелязвате? Кои така традиционни празници поддържате в селото? Задължително поддържаме, като се започне от Богоявление, всички църковни празници, всички календари, нали, национални, 3 март, 8 март, Трифон Зарзан, Цветница, имаме група Лазърки, колкото и малко да са момиченцата. И имаме коледарска група, която ходи по домовете на хората в село, мъжете. И абсолютно всички празници от календара се отбелязват ежегодно. А как научихте за Черноморски събор Еврофолк и стигнахте до тук? Ами, поради проучвания и искахме да участваме в възможно повече, просто групата да се изяви на възможно повече места. Не бяхме участвали до момента, но много сме очаровани от участието. Тук наистина се усеща българското. Моите уважения и към останалите участници, но това богатство от носи, от ритми, от български песни зарежда. И това дава още повече желание и ентусиазъм за други участия, за все по-добро представяне и прославяне на българската музика. Каля си жатва женеше в тази равна Добруджа, като си жатва женеше, весела песен пееше. Ивани с пътя вървеше и си песента слушаше. Той си на каля думаше, каля-ля песно пойкеле, каля-ля песно пойкеле, каля-ля Добруджанкеле. Ти като женеш и пееш, мен защо не споменаваш? Иване, люби Иване, ази си жена и пея. На думи нищо не казвам, ала в сърце си те нося. Ще ви помоля да се представите. Стоянка Маркова Георгиева от село Одринци. Читалищен секретар съм била от 1962 година. А в състава от коя година сте? В състава аз го направих през 1964 година. Защо? Защото бях много млада, буйна и исках, а фолклора почти замираше.
и исках да има и в Одринци. То е малко село, но имаше много хубави хора, много умни, много млади. И аз бях много, дори и дете малка бях, но това ми беше в кръвта, може би. И направих това да събира жените. А ти жените бяха около 30 години, 35, и се ходеше само по полето, работиха. И ходих от къща на къща, събирах ги. И бяха около 25-28 жени с голямо желание. Искаха и те да пеят. Песните откъде взехте? Песните ги вземах ми от, например, от свекърва си. Имам много песни. Всичките жени от бабите си, от дядовците си. Слушате ги как ги пеят и ги изпълнявате точно по този начин? По тяхното, да. И ти бяха много-много такива ентусиазирани жени. И всяка жена търсеше. Ние нямахме ръководител. Тогава нямаше такива работи. Йовчо Карайванов идваше в село, е идвал. И той като начу, като навидя, като наразбра, просто на поздрави и каза, продължавайте по същия начин. Лично от него имаме такива съвети, защото специално в нашата Добруджа фолклора беше почти замиращ. Къде точно се намира Одринци? Откъде носи името си? Одринци е на 10-11 км от Добрич. Аз, когато бях читалищен секретар, изучавах, нали, откъде и как е дошло. Когато от Одрин, селото им е било на 10-12 км от Одрин. И турците, когато попалват Одрин и селата там, и цялото село, всичко им е изгоряло, тръгват с каруците и само с децата си тръгват и където намерят място. И вече като те са цялото село, но кой където намеря, там се отделя и там отива. 6 каруци са останали вече и са отишли точно където е нашето село. Там е имало бей, турски бей. Но той като е разбрал, че духа вече такъв вятър турците, нали, че ще не освобождава, че пипва си къдъните там и се заминава в Турция. Остават му ратаите само. Като отиват, те виждат, че селото е много хубаво. На колко километра, на 1 километр имаме езовир. Река е минавала през този село. Тогава е нямало езовир. Река е минавала през селото и е било с много хубави пасища и те казват, ето къй за нас. Прогонват всичките турци. Сега в този село ние нямаме никакъв турчин. Чисто българско село е. И остават там водата и пасищата и ги интересува, построяват се, оправят се и тогава вече започват да идват тези, дето са отделили от, пак от там, няколко пак семейства са отишли. Поувеличило се е малко, станало. То при турците се е казвало ени махле. Обаче, като вече малко порасва селото, от Хасковския район много българи пак са отишли там. И тогава, защото повечето са били от Одрин и го сложили Одринци. Това идва името от Одрин. И в цяла България друго Одринци няма. Само нашето е. И това е общо взето. След това идват приселците и вече ставаме към 300-400 къщи. Слънце грее, слънце грее, Гердан! Себелее, Гердан, себелее, пасаловчар, леле, пасаловчар, сиво, вакло стадо, сиво, вакло стадо, а ще ида, леле, а ще ида в село, мало село, в село, мало село, там ще видя, леле, там ще видя, мома, мала се. Мала се
пожелаваме на състава от Одринци още много успехи на фестивалните сцени. Сега е време този брой на фолклорна трапеза да приключи. Гледайте ни и следващата седмица, когато ще готвим шаран за Николден и ще ви представим празника на мекиците в търговишкото село Буховци. До среща след 7 дни, приятели!
да изпиш.